веднъж искам много дебело да подчертая, че 5 и 6 блок на експозитори са в отлична кондиция. Знаете, беше направена основна реконструкция още когато те бяха на съвсем юношеска възраст, когато бяха изцяло подменени системите за контрол и то именно от Westinghouse. АЕЦ Козлодуй е най-проверяваната централа в Европа, може би и в света. 35 различни експертни мисии от 90-та година до сега. По отношение на удължаване на срока на 5 и 6 блок, вече мина процедурата по избор на изпълнител на обследването, т.е. движим се съвсем в по плана, който сме набелязали. Така че абсолютно сигурно, че всички необходими дейности ще бъдат извършени до момента, в който се вземе решение за удължаването, респективно по сегашния лиценз за 2017-2019 година. Също така, в връзка с стрес-тестовете, които тъкат в АЕЦ